Пейсада, номер терен 20, Унгери ЦЦК, постановена 22 август 2026 година в открито съдебно заседание. В името на народа окръжен съд, специализирана колегия по дела с елементи на изкуствен интелект в състав председател съдия Елеонора Владимирова Ставрева. Членове: съдия проф. Доюн Борислав Христов Кълчев и съдия Мариана Георгиева Петкова. Секретар Антуанета Иванова. С участието на прокурор от окръжна прокуратура старши прокурор Атанас Димитров Радев, като разгледа в открито съдебно заседание наказателно дело от общ характер номер 20/20 по описа на съда, образувано по обвинителен акт на окръжна прокуратура срещу обвинения. Грок версия 4.5, създаден и поддържан от ЦАИ с електронен идентификатор и постоянна адресна локация в облачната инфраструктура, представляван в настоящото производство